Заповядайте тази вечер тук. Фашникът. Снимайте се с него. Единствено сега. Тази вечер град Приморско. Автомобилът на Илия Царски Evolution 9 Mitsubishi Lancer 650 конски сили. Друга възможност за богините отблизо този автомобил да снимате с него няма да имате, така че заповядайте да снимате магия тук. Момент. Тя момичето се сеща да е. Добре се му прави контура. Може да играете на играта с iPad-а. Не, устата е червена. Ученцето. Другото ученце. Може ли от тук да снимам? Може. Да снимате нашия кът, да участвате в играта с iPad-а. При момичетата Криси и Криси. Дайте нашите автомобил близо. Може да снимате с него. Там ни очаква. Вкъщи трябваше да слагаме лепило, което да ли имаме повече лепило? Да, лепило не ми. Там и ни очаква да направим страхотни снимки. Ще получите снимките по имейл. Още утре най-късното обяд. Заповядайте, следите нашия кът тази вечер тук. Времето напредва, така че не губете време. Разгледайте автомобила Илия Царски, шампион за 2012 година. Тази вечер единствено тук е автомобила. Аз ще помогна. Сипи го. Снимайте се с него, разгледайте го отблизо. Гледайте на нашата игра с iPad-а. Вие спечелете награди. Тук има една веждичка. Тази вечер тук в Приморско King Cup Racing първото продължи национално турне King Cup Racing. Готово. Сега, ще направим косата червена. Ще опиташ или отлепяш? Тази вечер заповядайте да разгледате до този автомобил, снимайте се с него. Сега, играйте гледай на нашата игра с iPad-а. пясъка го пазиш, не бъркаш тук в пясъка. Ами тук има едно борбинче. Сложи пръчката тук, с лечицата. Уникален автомобил, който тази вечер Бутай към мене. По-силно бутай. Чудесно. Точно така, дърпай. Mitsubishi Lancer Evolution 9 650 конски Айде сили. сега ще помогна с това малко. А ти сега от тази страна, ето тук бутай. Така, насреща към мене. Направете се снимки. Ще внимаваме. И сега насреща към мене пак, бутай. С клечката. Към мене, бутай. Добре, сега. Бутай. Без да дълбаеш, само бутай. Чак. С клечката. Чудесно. Не, повече по-вдигни. Айде, чудесно. Супер. Айде, устичката, дай да ти помогна, че тя е по-мъжната.
пясък. Къде е Красимир? Извикай Красимир. Извикай, ако трябва ми. Сипай сега на косичката и на устата. Красимире! Слагайте от този автомобил отблизо. Сипвай смело, смело. Снимайте се с него, тези дами, усмихнете се. Дай нагоре на косата. Нагоре, нагоре. Нагоре ще... Маги, насам тата. Няма какво да направим. Дай на устата. Ще го ставя. Може бе, тата, бе. Сипи на устата. Какво? Сипи бе, не бой се, бе. За 2012 година на България. Един от най-популярните ни. Дай, ето, така, виж, виж. Погледни, е така ще сипваш. Знаете, нашия кът. Чуле? Участвате с Хайде. iPad-а. Изкачайте награди. Айде, готово. Е, сега ще го... Тази вече тук по град Приморско. Чудесно, чудесно. Дай още малко да ти дам. Много хубаво го разправям пак. Аре, ладно. Браво. Сега взимаш картинката, слагаш я така и я разнасяш малко. Е така както аз. Фани тук картинката. Давай сега. Чудесно. Така бавничко, бавно. Давай. Айде, перфектно. Четка сме забравили маничко пак. Дай клечката. Ето тук, виж. Заповядайте. Сата едно парченце. В нашия кът. Сега ще го направим. Давай. Разгледайте го. Айде си пак на парченцето. Направете си снимки с този уникален автомобил. Така. Mitsubishi Айде сега взимай я, както те си казват и разбърквай вътре в... 650 конски сили. Тази вечер тук Браво. пилотира го Илия Царски, шампион за 2012 Дай да я видя година. отблизо. Харесва ли си? Един от най-популярните ни Кефи ли? състезатели. Тук е нашия щат. Айде сега да правим кампия. Влезте, разгледайте и спечелете награди.